Карясо. Добър извеждащ пас за Лаос Каршием. Норвежецът се повежда топката, спира с Каршием, срещу него е Цунами. Лице 2-0 за ЦСКА! Скандинавски разстрел за Левски през този сезон. Четвърти гол от норвежец във вратата на сините. И за втори път Джонатан Линдсет се разписва. Девето попадение за Линдсет в ФБ Лига, с което той става топ-реализатор от който и да е от двата отбора. И се приближава до двуцифрен брой гола в първенството. А тук и асистенцията беше на норвежец. Въпросът е дали има засада на Лаос Каршием при изведещото подаване към седмицата на ЦСКА. Марселино Карясо е човек, който много добре се усети, че с Каршием ще тръгне и ще може да атакува топката в празно пространство. По-скоро нямаше засада на Каршием, който изглеждаше толкова спокоен през цялото време. Вместо дори панически можем да кажем да атакува вратата на Левски, да мисли единствено как ще бутне топката към десния крак и ще стреля. Да, на момент дрибъл на Каршием не изглеждаше оптимален, но визията му беше оптимална. Изчака Линдсет, той дойде и вкара за 2-0. Това вече е много сериозна стъпка към победата. Стамен Белчев два пъти побеждава Левски с 3-0.